Здравейте! В това видео ще ви покажем как да презаредите контролния панел и дисплея на електрическия котел Technics. За да извършим тази операция, ще ни трябва достъп до вътрешността на котела. Затова предупреждаваме за безопасността при работа с котела. Преди започване на поддръжката е важно да изключите захранването. Първо трябва да махнем предния панел. Обръщаме ви внимание на важността да се избягва изключването на кабели. Затова е необходимо да се отдели контролната дисплей и заземителния кабел, които са прикрепени към предния панел. За да презапишете успешно фърмуера, ще е необходимо да имате програмист. Това е оригинално устройство от производителя. Ако е необходимо, такива програмисти могат да бъдат осигурени от сервизни центрове. Програматорът изглежда последния начин. Нека преминем директно към препрограмирането на контролната платка. Свържете програматора с външната батерия. Трябва да светне червена лампичка. След това натиснете и задръжте бутона за 3 секунди, след което го освободете. Чуха се 2 къси сигнала. Това означава, че дисплейната програма е в момента активна. За да изберете следващата програма на фърмуера, натиснете бутона отново за 3 секунди. Чу се едно кратко писукане. Сега сме избрали програмата за захранващата платка. Изключете захранващата банка. След това намираме 4-пиновия конектор на програмиста и го свързваме към съответния сокет на дънната платка. Следващата стъпка е да премахнете Wi-Fi модула. След това свържете външната батерия. Червеният индикатор трябва да светне на програматора, след което натискаме кратко бутона. Също така се включва и синята лампа. Браво! Успешно препрограмирахме основната платка. Последната стъпка е да изключите програматора от Powerbank и след това от контролната платка. Нека преминем към следващата част – презаписване на дисплейната платка. Свържете програматора към Powerbank. Трябва да светне червена лампичка. След това натиснете бутона за 3 секунди и отпуснете. Чуха се 2 къси бипкания. Това означава, че програмата за дисплея е в момента активна. Изключете Powerbank-ата. Намерете и свържете 5-пиновия конектор на програмиращо устройство към контролния панел. Задължително е да изключите контролния панел от платката на котела. Свържете външната батерия. Програмистът показва червен индикатор, след което натискаме веднъж бутона. Чу се кратък сигнал и синият индикатор на програмиста допълнително светна. Бутонът за захранване на контролния панел също свети. Важно е да се помни, че след тази операция котелът трябва да се върне към фабричните настройки. Успешно препрограмирахме контролния панел и научихме как да препрограмираме както контролния панел, така и дисплейния панел. Благодаря за вниманието!